Здравейте, аз съм Лазар, вие слушате и гледате Радиокаст. Това е едно предаване и рубрика за кино и за много други интересни неща. Следващият гост е Георги Тошев. Здравейте. Здравей! Благодаря, че прие нашата покана да участваш. Така, Георги Тошев е телевизионен водещ, продуцент, който може би познавате от така много други неща, но най-вече преди обед. Предаването, в което беше колко години продуцент? И създах го преди 15-16 и до октомври миналата година неизменно бях част от цялата тази прекрасна компания. Да. Добре. Георги Тошев също е автор и на безброй книги, като започвам от Георги Парцалев, минем през Стефан Данаилов, Катя Паскалева и завършим, те са много, но с Наум Шопов, сега ги преглеждах, така, доста са. Също книгата за Абба, мисля, че се казва Продължението, Да. Мама Мия. Наистина започва с това, че ти си един човек, не само така редактор на много вестници, списания, телевизионен водещ споменах, но най-вече като какъв се определяш? Аз бих казал ентусиаст, защото за да вършиш и да си направил тези всички неща, ще поговорим и за многото ти интервюта с не само холивудски легенди, но и цял спектър от професионални личности в целия свят. Какво друго? Като какъв човек се определяш? Аз съм любопитен човек, който обича да разказва истории. Мисля, че това ме изчерпва или ме обрисува най-добре. От студентските ти години и предварително преди това, кой беше момента, имаше ли момент, в който си казал, че искаш да се занимаваш с, не да кажем телевизия, но по-скоро с занаята, какъвто е журналистиката? Защото всъщност ти започваш като журналист. Мисля, че това като уточнение го казвам, ти ще го потвърдиш или не. Си един от създателите на Вестник Дневник, поне така. На Вестник Дневник, да. Преди това започнах в 24 часа първите години. Там не съм създател. Там създатели са Петю Блъско, Валерий Найденов, Радостина Константинова, Емо, няколко човека, които правят през групата. Аз не съм искал да ставам съзнателно журналист. Аз по-скоро още като дете, първо исках да бъда лекар, разбира се, космонавт по едно време, след което най-много съм искал да се занимавам с театър, с кино. И дори години наред в Двореца на пионерите тогава, виж колко отдавна, една група момичета и момчета бяхме в Двореца на пионерите, в Пионерския театър. И оттам тръгнаха Невена Калдова, Явор Гърдев, Стефан Щерев, Искра Ангелова. Преди нас бяха Влади Варгала и Камен Воденичаров. Страшно много талантливи момичета и момчета минаха оттам. Повечето станаха много добри професионални актьори, режисьори, сценаристи. Аз станах любител театрал, въпреки че имам и професионални занимания и в киното, опити като актьор и на театрална сцена, но това някак си не беше моето. И в едни смътни години, началото на 90-те, като студент, трябваше да се изкарват пари и преди вестниците и журналистиката се превърне в моя съдба, аз пазех един гараж на ЦУМ, на камионите на ЦУМ, където се редувахме с баща ми, за да изкарваме пари, и на една пишеща машина започвах да пиша моите първи журналистически материали, които отделни издания, тогава имаше много издания на хартия, публикуваха, и така полека-лека тръгнах през печатните издания, за което съм много доволен, защото смятам, че имам една добра грамотност по отношение на езика. И най-важното, 24 часа съм благодарен, че бях част за дълъг период от време, защото се научих на лаконичност. Днес отново това е на мода. Човек трябва да е лаконичен, да знае да пише ясно, да пише, да изкарва новината
в началото, за да задържи вниманието на читателя. Общо взето уроци, които съм получил от Валерий Найденов, Димитрана Александрова, Венелина Гочева, Мила Гешакова, Милен Марчев, да не изброям всички колеги, Деси Пълнска, днес също ми помагат в писането на книги, макар че това е един много различен жанр, за който аз дори на едни вече години, мога да кажа с една прилична кариера като журналист, се записах в Великобритания, в Лондон и изкарах при едни от най-добрите познавачи на биографичния жанр, автобиографичния жанр и документалното писане. Изкарах специален курс, за да мога книгите, които създавам, да отговарят на стандартите, как се пишат тези книги. Ще се върна на Великобритания и другите. Пак са безброй, може би, дестинации. И не само дестинации, страни, в които си бил. Но искам да прочета първо един цитат. Вие, момчета, не знаете какво е истинският бунт. Истинският бунт е да не правиш нещо, което някой друг иска от теб. Той е от филмът Волния ездач. Джак Никълсън го казва на... мисля, че героят се казваше Дуайт, на Питър Фонда и Денис Хопър. А Волният ездач излиза през 1969 година. После е селектиран и тогава е премиерата му на кинофестивала в Кан. Това е филм, който излиза в същата година, в която ти си роден всъщност. От дистанцията на времето, така ще формулирам въпроса, какво беше за теб и за другите ти кумири, колеги, бунта през тези смътни години 90-те и какво е бунта сега? Защото аз поне раждан съм 2002, но за мен бунта сега е доста по-различен, отколкото филмите, които съм гледал през 70-те. Аз мисля, че бунтът в началото на 90-те, аз бих започнал така. В края на 80-те усетих бунта в музиката и въобще в така нареченото underground изкуство. Аз бях от запалените, които висяха, за да зърнат звездите си, Митко Воев, Васо Гюров, Милена на Кравай. И това беше много важно за мен, защото тогава имах коса. С Кока-кола си я правех да изглежда пънк или New Wave по-скоро. Обличахме се в черно. Аз учех в руската гимназия на Римската стена. Ходех с кубинки, хвърляхме дрехите, гледахме да бъдем, нали, така, в тази дар култура на новата вълна, на новата романтика. Пънка, разбира се. И тогава моят кумир беше Димитър Воев. Но тогава, края на 80-те, бунтът беше по-скоро културно, социално-културно-екзистенциален, нека толкова сложно да го кажа, и се изразяваше в това, че ние искахме да нарушим правилата на тази сива, на моменти доста бездуховна социалистическа реалност, в която се раждаш и в която умираш. Както се пее в една песен. Града, в който се раждаш и после умираш, на Тангра, мисля, че беше нашият град. Но този бунт беше много интересен, защото той идваше от Русия, от Съветския съюз, перестройката, Горбачов. Така, водата се размърдваше. По-късно вече, когато преживяхме 10 ноември, аз там се бях уволнил от казармата, започвах Софийския университет. Университета винаги е бил място, където нещата се усещат, особено Софийския, много в аванс. Там текат едни процеси, бих казал, че и 60-те и 70-те години е имало едно дисидентство, за което само съм чувал. Но 90-те, 10 ноември, стачката, спал съм по време на стачката в университета, големите митинги, затварянето на кръстовища и така нататък, беше една еуфория. Една еуфория на свобода, която всеки си я представяше по различен начин. И в това имаше нещо много романтично. Разбира се, с годините разбираш, че романтичният период е отстъпил и днеска идва прагматизма. Днешните протести или днешният бунт е много по-различен. И аз бях с мои студенти на 10-ти, защото преди това не бях в София, декември, и няма да забравя, че разпознавах момичета и момчета, които познавах от социалните мрежи. Аз имам така привилегията да бъда следван от доста хора и аз да следвам. Аз не съм инфлуенсър, просто това е много естествено генерирано. Може би съм един от последните, които влезаха в социалните мрежи, така доста напред години.
Но аз ги приемам спокойно с всичко негативно, което има в тях, особено хейта. И мен ме хейтат по някой път, и мен ми идва на хейта някой, който не харесвам, особено от Възраждане. Така че нещата са са балансирани. Но истинското ми удоволствие, освен от тази енергия, в която бях заразен, защото хората вече не можеха да търпат, беше очите на момичета и момчета, физиономии, които разпознавах, които следвам и искрено им се радвам. Проклета жена, да не ги изборявам всичките симпатични момичета и момчета, които много преди това бях открил заради позицията, която имат, заради смелостта да изразят, заради оригиналния начин, по който го правят. Тук не говоря за битови смешки, с които изобилстват социалките, защото те не са ми смешни, нито ТикТок. Мен ми е интересно човек, дори в ТикТок, да може да ми каже нещо. Нещо, което да ме включи в една система. Така че новия бунт на поколение Z, каквото щем да го обяснявам, аз не го анализирам така, е друг тип енергия, друг тип мислене, друг тип необходимости, друг тип умение да дефинираш срещу какво си и какво искаш. Защото да бъдем само някакви недоволни мранкачи, каквито са повечето българи, за съжаление напоследък, защото ние сме от всичко недоволни, обаче никой от нас не си дава сметка, а какво можем да предложим. Защото аз мога да не харесвам този микрофон, но трябва да ти предложа друг. Защото просто да не харесваш е сигурно удобна позиция, но това е нихилизъм, това е някакъв жесток мързел. Да не си формулирал какво харесваш. Аз винаги изхождам, понеже съм по-възрастен, какво харесвам и какво не харесвам. Но пък родителите ми са възпитали, че ако не харесвам този телефон, аз не се занимавам с него. Аз продължавам с нещата, които харесвам. Докато днес, като че ли част от обществото ни, и по-млади, и по-възрастни, са вторачени във всичко, което не харесват. Без обаче да се успокоите да ми кажат какво харесват. Обичам хора, които знаят какво не харесват и какво харесват, а много обичам да работя с хора, които знаят лимитите си на възможности, защото няма човек, който може всичко. Аз не мога толкова много неща. И искам да се уча. Нищо, че съм на 50+. Да, или да се опиташ, или да се опитаме да намерим някаква алтернатива на конкретното нещо, както ти даде пример с телефона, как може да се подобри, дали трябва промяна, една така модерна, сега използвана от почти всеки българин, да кажем, дума. Те са модерни няколко израза. Промяна или да започнем ново начало. Да започнем ново начало. Ти започна всъщност едно ново начало до някаква степен, но да се върна на алтернативата и първо ще започна с този въпрос. Защо всяка сутрин, в момента гледам само една българска телевизия и сутрешния блок, докато съм тук в България, тъй като иначе уча в чужбина, но по празниците си включвах така, тъй като ставам рано, един сутрешен блок. И после го сравнявах. В конкретната телевизия на много от пътите исках да изключа това, което слушам. Защо българите в момента, особено по-младите, каква е твоята констатация, не гледат телевизия? Или наистина има много големи смешки с това, че не гледаме телевизия? Тук не генерализирам, може би от твоето поколение има много хора, които не гледате телевизия. А защо стана толкова трагикомично това понятие телевизия и журналистика, нали, в респективно? Причините са много и няма да ни стигне един подкаст. Аз с това се занимавам и да анализирам. Не съм си позволявал много да говоря, защото съм бил част от това. 20 и няколко години са минали от живота ми в една конкретна телевизия. Работил съм и за другите телевизии, разбира се. И не е коректно сега, ако някой очаква, аз започна да плюя, защото има много добри неща. Аз съм се научил на много неща. Разбира се, телевизията се променя. В това число и българските телевизии. Големия проблем е, че част от хората, които управляват медиите в България, не са визионери. А визионер е човек, който знае къде медията му трябва да бъде след 5 години. Каква публика? Преди години в телевизията, за която работя, казаха: не, ние трябва младите, всички са инфлуенсъри. Канете инфлуенсъри. Казвам, чакайте.
Какви инфлуенсъри? Ма инфлуенсърите, ако някой иска да ги гони, те са тук в телефон, че те няма да дойдат. Инфлуенсър на телевизора е кич. Който и да е инфлуенсър, най-красивата с най-голямата джука, най-големия батка, всички те инфлуенсъри или най-алтернативния, те на телевизията са кич. Средата на инфлуенсъра е тук. И ти не можеш да извадиш един човек от неговата среда, за да го пробутваш в една друга среда. В цял свят телевизията е консервативно занимание. Големия проблем на българските телевизии, че те нарушиха този симпатично консервативен тон, ако щеш, начин по който изглеждат студия, начин по който изглеждат водещи, начин по който говорят. Консервативен не значи скучен, а значи, че отговаря на едни стандарти. Виж BBC, виж Франс 2, виж шведската телевизия или датската. Нали, там има един стил, който върви. И там всекакви глупости не могат да върват. Българските телевизии, които изведнъж решиха да са много разкрепостени, могат да си позволяват всякакви глупости. Най-голямата новина е, че никой не ги гледа. Те се радват на 300 000 зрители. В една, да приемем 6 милионна България, 300 000 зрители са, да не казвам под статистическата грешка, но и като почна да говорят за рейтинги. Аз се чудя на рекламодателите, защо още си дават парите за недобре проучени пазари. Защото как да дам аз рекламата си за нещо, което се гледа от 20 000 човека, при положение, че тук то може да се гледа от 1 милион. И тук вече идва тази цялата, как да кажа, несъизмерност на амбицията да правиш едно съдържание, което не знаеш за кого е. Нито е за младите, защото ти сам казваш, ти си на 20 няколко години, какви предавания, какви глупости. От друга страна, дори да си на 20 или на 18, аз гледам моята дъщеря, която е родена и живее във Франция, на 21 години, тя гледа телевизия, информира се в определени програми, оставам кинопрограмите и платформите за стриминг, и тя има доверие на конкретни личности, на конкретни предавания. Тя така програмира телевизора вкъщи, че нещо дори си го връща. И то е защото тя има интереси. И тук е големия въпрос. Как медиите, да кажем телевизиите, за които говорим, да формират интереси в зрителя, да отговарят на техните стандарти. Телевизията изостава. Първо, оказа се, че телевизията може да дезинформира. Това е недопустимо. Без значение дали е частна и държавна. Не можеш да ми предлагаш нещо, което е неверно. Фейк нюс по телевизията. Това е и престъпно, бих казал аз. Но по-страшното е, че телевизията ти дава едно съдържание, което е байгън. Едните готвят, другите готвят. Едните пеят, другите пеят. Едните са на някакво любовно реалити, другите са в любовно реалити. И въпросът не е кое е по-интересното, а кое е по-голямото дъно. Защото аз съм окей, аз ще гледам любовно реалити. Аз съм правил Big Brother. 4 издания на първите Big Brother в България. И те бяха най-интересни. На мен ми беше интересно. С целият ми опит. След другата България. Защото аз съм известен с това, че аз работя авторски проекти. Аз съм работил и Острова на изкушението, което е формат. Беше по Нова телевизия. И други формати. Но разбираш ли, в Острова на изкушението, който минава за така реалити любовно, гледахме да има всякакви, да има интелектуално, да има нормално момиче, да има спортистка, да има кифла, да има откровенна, да има всичко, да има батка, да има интелектуалец, да има сърфист, да има алтернативен. Тоест, гледаш да наместиш едни хора, които са представителна извадка на обществото. А когато ти ми даваш само едно част от обществото, с която аз не се идентифицирам. Някой ме пита, защо гледаш ли, какво беше, не любовникът, Ергенът. Да, гледах първия, втори сезон, за да видя формата. Аз познавам добре формат. Ама няма какво да гледам. То е едно и също. Все едно съм в дискотека в Студентски град. Ама на моите години, защо да гледам дискотеката в Студентски град всяка вечер? Оказва се, че много млади хора, моите студенти, не гледат. Това са момичета и момчета на 20 няколко години. И тук остава въпроса. Телевизията в България се превърна зрелище за хора без доходи, т.е. те не могат да бъдат потенциални потребители на тези, които рекламират скъпи продукти, защото те нямат пари, малки населени места, хора без интереси. Не говоря за образователен ценз. И тогава телевизията се превръща в нещо като умален вид на кабеларка. Защото ти има и Ергена, ама има и документална поредица. Има и предаване за кино. Има и хубаво спортно студио. Купува и готините актуалните сериали. Произвежда и сериали.
А ние сме всичко едно и също и то е за една публика, която казваме, то за широките зрителски маси. Кои са широките зрителски маси? Отдавна в света, не само в България, нищо не е за всеки. И давам един последен пример от моята практика. Когато работех 24 часа, ние започнахме да правим един дебел вестник, който беше в събота. Този дебел вестник имаше тираж 600 хиляди. Това е нечувано за печатно издание. И се разграбваш, и свършваш, и така нататък. Това издание, хартиено, имаше по-голяма аудитория от прайтайма на единствената тогава телевизия, канал 1 на националната телевизия. Защото, да кажем, телевизията националната, всяка една държава е свързана с официоза, т.е. с властта. Дълго беше битката на хора като Нери Терзиева да променят това с канал 2 и тя успя да върне доверието към националната телевизия. Но това са едни дълги процеси. В момента добрата новина е, че такова дъно сме ударили в телевизиите с липсата на доверие, не с друго. Там работят талантливи колеги. В едната се оправят по-добре, в другата средно, в едната се сгромолясахме с пълна сила. Но големия проблем е, че дори добрите колеги изискват платформа, в която те да работят спокойно. А медията е платформа, в която всички работим заедно. Защото аз мога да имам най-хубавото предаване. Ако тези преди мен нямат доверието на зрителя, никой няма да остане да гледа мен след това или да се ме включи по средата на деня. Тоест, телевизията е непрекъснат процес и доброто планиране и програмиране на телевизия да създадеш съдържание, което от сутринта на различни вълни да преминава в едно семейство. Като пак казвам, никой не може да накара 15 годишния или 20 годишната да седат и да гледат телевизия, но те биха могли да имат поне едно предаване, с което да се идентифицират. Тоест, телевизията отдавна не ни предлага портфолио или ветрил, или не знам каква метафора да кажа, в която за мен е това, за теб обаче е това, за баба ти е това, за дедо ти е другото. Тоест, телевизията трябва да предлага разнообразно съдържание. А в момента съдържанието е едно и също, досадно и най-тъжното – предсказуемо. Дали ще има 70 ергена, които почват сега един след друг, то е все тая. Представителната извадка е ясна. Там няма да имаш големи изненади. Да, може на някой да се подиграваме повече. Само, че отново ти не ме караш аз да бъда активен зрител, който мисли. А аз съм отново пасивния, плющяш биричката и това пред телевизора, подигравач, който се подиграва на едни други хора, което за мен е дълбоко нехуманно. Телевизията може да ме прави несъгласен с теб или, както често казвам си, вече си говоря с телевизора, с някой политик се появиме в бесис глупостите си и аз почвам да искам да му отговарям. Нали? Хващам се, че ти и почвам вече някакви глупости. А телевизията те прави пасивен потребител, който освен да се подиграва и твоето подигравателно отношение към дадени хора се пренася тук, защото тук е най-лесно. Най-големите комплексари хейтат във Фейсбук, защото те са на много клика разстояние от теб. Ма като застане пред теб и го погледнеш строго, като мишка се изнизва. А иначе тук плющи, всичко знае, особено ако някой е популярен, мога го съсипе. Но искам да ти кажа, че това нищо не ми носи. По-добре да нямаш толкова много рейтинг, но да имаш това, което в BBC се научих. Лоялна аудитория. Това е всичко. Да имаш лоялната аудитория. Това е най-голямата битка. Не да се разхождаш така в графиките за рейтинга, а да имаш едни хора, които те гледат, защото ти вярват. Това, което се пропука в медийния пазар в България, до някъде и в света, в България тотално, ние сме мисирки. Ако, примерно, аз задаваме ни въпроси, ще кажа, той му плаща ПП, или той му плаща Пеевски, или той му плаща ГЕРБ, или той му плаща БСП, то БСП няма вече и какво да плати, или Възраждане и така нататък. Тоест, разбираш, и толкова вече е загубено доверието, че аз не знам какво трябва да се случи хората да гледат и да вярват. Това е големия проблем, според мен. Да, съгласявам се с всичко, което казвам. И да не се съгласиш, няма да се няма приеме. проблем, да. Но интересно ми е наистина това, което каза, особено за тези предания, които
Не знам дали изобщо има предаване за кино в трите български... Не, имаше в BTV и това преди години беше създадено предаване, което аз продуцирах с много малко средства, но той имаше своята лоялна аудитория. Дойде един човек и каза, който обича киното или поне го обичаше, и който каза, какви сте глупости, това кино предаване, чао. При положение, че телевизията има киноканал и развиването на едно кинопредаване не е, че продуцента ще се стане богат с 1000 лева, а че аудиторията, която ти възпитаваш, ще има добавъчна информация и съдържание към филмите, защото ти нямаш пари да купуваш новите филми и много често програмираш едни филми, които са до втръсване, гледани, минали 100 пъти по екрани, по стриминг платформи, с някакви пакети от някъде си ги довлякал за без пари. Но ако ти добре ги програмираш, ако добре ги разкажеш и презентираш, ти ще намериш новата аудитория на класически или стари филми. Разбираш ли, всичко е как продаваш, как опаковаш стоката, как я продаваш без спекула и как възпитаваш нови публики. Телевизията в България не възпитава нова публика. Тя отвращава мислещата публика по много причини, с вкус, с стандарти, с програми. Има изключения. Говоря малко нагоре, говоря ти за тенденция в последните години, която всъщност като погледнах и някой вика, липсва ли ти телевизията? Не в този вид. И слава Богу, аз съм облагодетелстван и щастлив, че мога сега да работя за ОРФ, след няколко месеца за BBC. Тоест, моята връзка с телевизията продължава и аз имам необходимост да имам, но не на всяка цена. И по друг начин. По друг начин, защото, ето, виждаш ли, кинопредаване имаше. Националната телевизия преди години имаше. Водеше го Люба Колезиш, после го водеше Георги Любенов, после го водеха други. Аз мисля, че особено националната телевизия, към която изпитвам огромен респект, защото тя би трябва да е балансьора. Това са нашите данъци. Там трябва да има едно определен стандарт. Би трябвало задължително да има кинопредаване. И аз бих направил кинопредаване, което разбира се, че трябва да е интересно, трябва да е интерактивно, трябва да работи за различна публика, както по-възрастните хора като мен да ми разказва за Бергман, Фелини, Антониони, така и за най-младите да гледаме последните, да говорим за последните сериали, да фантазираме какво ще бъде следващия сезон. Тоест, има много начини, по които можеш да държиш публиката. Както има едно прекрасно предаване, любимо мое, може би от целия ефир, това е на канал 1, моят плейлист. Да, с Васил Върбанов. Васил Върбанов. Чудесно предаване. Много проста формула, много добри попадения на хора, които да представят своят музикален вкус. И голямо удоволствие да гледаш смислени, разнообразна музика и смислени хора. Дефицит на смислени хора. Ма какви инфлуенсъри? Не може някакви граждани, които са станали известни от някакво любовно реалити, ти после 3 месеца да ми ги пробутваш във всичко, което се излъчва по телевизиите. Това издава единствено и само тотална безпомощност. Хора, които ти хубаво гледал си, кой се представил добре, кой зле. Ма те да продължават да пълнат ефира с още толкова глупости. Не виждам кому е нужно. Те не ги гледат, така че гледам рейтингите, това е... Не знам, най-големият проблем е за рекламодателите. Къде да си дадеш парите? Аз в момента работя един проект с много голям рекламодател, който започва да си препозиционира парите, защото не вижда смисъл от традиционните медии, от този вариант медии. Другото е, то е верно, че YouTube вече и социалките преливат от всеки втори мисли, че е лесно да се правят подкасти, някакви неща и така нататък. Ами не е лесно. Аз, примерно, ти се възхищавам. Аз нямам самочувствието да правя подкаст. Защото не знам дали мога да задържа вниманието дълго време. Да, и зависи каква е темата наистина. Тук главно говорим за кино, но преди да те питам за любимите ти режисьори и филми, най-вероятно са много, със сигурност отгоре ще е задоволяващ. Компромисно ли е това решение? Наистина по-лесният път ли е според теб това да имаме картината, която описа в телевизиите? Компромисно ли е в сравнение с новите идеи, новите хора, новите визии, които ги няма? Да речем, един човек утре отива, експерт или не, няма значение, и предлага на генерален директор в българска телевизия:
А, перфектно предаване за кино, театър и музика. Няма да стане. Няма да стане. От сега ти казвам. Защо? Първо, продуцентите, които работят в телевизиите, са няколко, поред причини, които също не ми се влиза. Там също малко като свински черва. Скоро си говорихме с един колега от едно голямо издание, да погледнем кои имат достъп. Там винаги ще намериш причинно-следствени връзки. При някои от тях има качество. Да кажем, има качество. При други от тях просто има телефонни позвънявания. Вземи го, Пешо, Гошо, да взем. Аз имам също опити, не се срамувам. Работех с една дама, нейният мъж беше влиятелен в медийните среди в някакъв период от време, преди години, и нещата ставаха лесно. Когато останах без дамата, по ред причини, и отидох да предложа на същия човек, който на времето охотно всичко казваше да, този човек почваше да казва, това се... ние нямаме пари сега. Не може. Не. Много елитарно това. Това не. Така че не е реалистично и това е тъжното, защото аз мисля, че пазара на идеи е най-силният пазар, а не пазара на връзки. Пазара на връзки няма проблем. Само че аз съм го избрал преди години. Не искам да обядам и да вечерям с някой, който и да му плащам сметката. Не говоря за връщанки, което е абсолютна медийна практика пред очите ми, за да някой да ми пусне проекта. Няма как да стане. Аз знам, че проект, зад който заставам, е добър като идея. И аз не искам милостиня. Няма да стане при теб, обаче ще стане някъде другаде. Така че съветвам всички млади хора да не се отчаиват. Тази система ще се промени. Медийният пазар се променя. Препозиционирането на големите медийни групи също. Това е неизбежен процес. Не е тайна, всичко се продава. Не само в България, по света. Виждате какво се случва с един от най-големите стриминг компании, които ще бъде погълната. Говорим за Макс и така нататък. Знаем сделката, ако това се позволи. България също е толкова. Никакъв пазар. Няма да има толкова телевизии в България големи. Винаги ще има една голяма национална телевизия. Въпросът е как се работят нейните останали канали, защото те могат да бъдат добри, по-добри. Те сега, да кажем, Ефир 2 е добре, но може да е по-добре. От двете частни ще остане една, другата просто по естествен начин ще отпадне от играта, защото първо няма реклама, второ идва глобална криза, която е финансова, трето имам изкуствен интелект, който завзема много позиции. Това не е много добре. Изкуственият интелект с него трябва да се работи, той много помага. Но дори казвам на моите студенти, винаги хващам глупостите, че сте се доверили. Задавате въпрос и копи-пейст. Няма такова нещо. Да използваш изкуствен интелект означава, че толкова много знаеш, че той ти пести време и проверява факти. Но ако ти не му зададеш точните въпроси, такива глупости излизат, че скоро една община трябваше 50 000 диплянки да ги изхвърли в кофата за буклук, защото открихме 3 грешки. И когато разбрахме, който трябвало да пише диплянката, че ползва изкуствен интелект, там в филмографията на известен български артист имаше 2 филма, в които той дори не е статист. Така че изкуственият интелект веднага мога да те хвана колко знаеш. Проблемът е, че има много предизвикателства и единственото, с което днес медията може да е интересна, е с личности, с много добри идеи и много да си наясно за кого е тази медия, за кого е това предаване, за кого е този филм, за кого е този сериал. И хората, които говорят, не са говорещи глави с слушалки, а са хора, които мислят и чувстват. И това не може да го замени изкуствения интелект. България НОНЕР правиха опит да имаме говорител на новините. Робот ли, какво беше там? Изкуствен интелект. Колко кратко издържа. Човек има нуждата от живия човек. Несъвършения жив човек. С грешките му. Защото се идентифицира. Аз не мога да се идентифицирам с робот. Но с тебе мога. Да, в момента даже се сещам, че имаше в едно предаване наскоро. Гледах едно куче робот. Не се получава. Има всякакви безобразия. Просто, как да кажа, ако ползваш добре изкуствен интелект, робот и това, в някакво хай-тек предаване или в интересен контекст е едно, но да ми го блъскаш за всичко, само защото в момента е много интересно и актуално, е много тъпо и много безпомощно. Има ли завист или определена самонадеяност в
непокрита или покрита, няма значение в българските културни и телевизионни среди, според теб? Разбира се, че има. Има и завист, има и непочтенност, има и неблагодарност, но има и приятелство. Има трайни професионални връзки. Има много талантливи хора от различни поколения. И другата трагедия в културно-медийните общества, тя винаги издава. Имах такава началничка, която много се страхуваше, че някой ще изземе мястото. Умираше от страх. Тя знаеше, че е посредствена. Тя е посредствена, да е жива и здрава. И тя знаеше, че е попаднала случайно на това място. Още по-случайно се е задържала. И тази жена непрекъснато правеше някакви интриги, защото се страхуваше от всички да ни вземат мястото. И към младите хора ще кажа следното. Вижте много добре кой ви управлява, какво изисква от вас и колко доверие ви дава. Защото ако човек е наясно със себе си, той няма да се страхува, че някой ще дойде да го измести, защото той знае, че е необходим. И е необходим във всяка възраст. В добрите екипи, в BBC, в това и там има пенсионери, там има пенсионна възраст, но там винаги присъства някой от предишното поколение, за да прави връзката с следващите. Мене много са ме обвинявали, че съм либерален по отношение на когато съм, защото аз съм управлявал големи екипи, 40-25 човека и така нататък. Че съм ги пускал така, защото аз се занимавам с други неща. Те са го изкарвали, виж го, той понеже е взет с други, така ги е пуснал. Не, аз много добре си наблюдавам екипите. Но аз знам, че от контрол фрик ти трябва да бъдеш човек, който инвестира в доверие. Защото ако не ти дам на 20 и няколко години доверието да се провалиш или да успееш, ти никога няма да го получиш. И с годините, човек, който не е получил ето това бюро, този подкаст, за да ме извикаш и да говорим, ако го получиш на 45, ти си страшно смотан и притеснен човек, че за първи път нещо ти се случва. А когато ти се случва на 20 и няколко, ти на 45, ти мога да управляваш телевизия. И ти го пожелавам, ако ти е интересно. Разбираш ли, всичко трябва да идва в живота на човек на време, с доверие, с гратисен период. Аз дори дадох 1 месец на една водеща, благодарение на която си тръгнах на време от телевизията, която от първия момент виждах, че не става. Аз и не я познах преди, но тя се появява се въпросната дама, виждаме нещо. Не става за това, сигурно става за други неща. За това не става. Предупреждавам. Никой не ти отговаря. Дай да видим. 1 месец толеранс. Тук не говорим за професионално. Тук говорим за човешки качества, които са под 0 на нулата. Говорим и за някакви съвършени такива промени, настъпили в живота на човек психологически. Въпреки това, аз съм длъжен да дам този. Мен ми беше ясно, че е катастрофа резултата. Но тук грешката не е в моето доверие. Беше 1 месец. Толеранс. Голямата трагедия за госпожата, защото ако беше умна и беше стъпила не да ми е приятелка и да пием кафе, а да работим заедно, да работи с хората, с които съм работил, възпитал и мислим в една посока, тази госпожа можеше да се изстреля във висините или поне да надскочи доста средното ниво, което години наред беше демонстрирал. Тоест, виж, човек получава шансове. И мен ми вика, то обиколи целия свят на държавни пари. Никой не ми е давал пари. Да, обиколил съм целия свят. 230 държави съм бил. И продължавам да пътувам. Утре тръгвам, други ден и така нататък. Обаче аз работя толкова години, всеки ден за шанса, който ми е даден. Защото шанса не ти се дава просто така да пием кафенце и се кача на самолета и да се чуя какво да правя. А шансът ти е даден, за да можеш всеки ден да се доказваш, че го заслужаваш. Защото другата България, в един ден аз трябваше да снимам по 5 филма, по половин час. То само от Китай в столицата, от единия край Пекин до другия да отидеш, отива 3 часа. Само аз знам и оператор, с който съм работил, какъв рефлекс трябва за да го направиш, да влезеш в бюджет, да го направиш добре, да има успех това нещо и някой да го гледа. Така че шанса ни се дава, за да се доказваме всеки ден, че сме го заслужили. Да, и наистина се присетих сега. Става въпрос за някаква страст. Нали? Ако я няма страстта, ако я няма упоритостта и някаква интелигентност, няма как крайният резултат да е добър, в крайна сметка. Ако се прави нещо, дай да го направим сега, ама не ми се занимава. Не, страстта е задължително. Виж, добрата новина в тая професия. Пари няма.
Да, това Значи е аз с това на кам всички. настоен. За мен искам с журналист. Добре, появявай се от сутрин до вечер по телевизията. То пари няма. Да, Пари няма. имат двама продуценти в България, няма да им кажем имена, те имат някакви пари. Нали, защото правят добри проекти, няколко са, имат 3-4 фирми, с които акумулират и там едни пари циркулират. Свърши в телевизията пари няма. Не, то това всеки гледа на бута сестра си, жена си, баба си, стринка си, все някой да захлеби. Един ще прави това, трети. Въпросът е да се разпределят в семейството. Ако тези хора от семейството са добри, няма лошо, давам принцип. Кремена Халваджан е много добър костюмен дизайнер. Освен, че е музикант по образование и културна жена. Нормално, ако аз съм Маги Халваджан, да дам на жена си, или Бебо е добър оператор, ще му дам да снима. Но има примери за много бездарни хора, които по семействена линия се бутат тук и там. Няма лошо. Жалко е, че взимат местата на хора, които биха свършили повече работа. По-важното е друго, че като няма пари, то няма никакъв смисъл, освен ако не ти е страст. За какво си губиш времето? Да се събираме тук, се задимяваме и да си говориме по 3 часа, пък и да трепериме, добри ли са ни въпросите, какви са ни отговори, също по телевизията, експонирано по 3 повече. Тоест, ако това не ти е страст и ако това не е осъзнато, че аз искам да го правя, на мен това ми е любопитно и аз ще ти кажа защо съм в журналистиката още. Защото аз мога спокойно да не се занимавам с това. Преподавам в Софийския университет, имам хиляди други проекти, които мога да правя по целия свят. Аз искам да съм в журналистиката, защото няма друга професия, която да ми я дава тези срещи, за които съм мечтал. Аз съм срещнал хора, които, ако не бях журналист, никога в живота си няма къде да срещна. И не е въпрос на пари, на частни самолети и на тутурутки. Защото и да ги имаш, си ходиш се на Кошавел, на Мушавел, на Сен-Тропе, там и на Дубай, къде ходят богатите българи, на Малдивите, и ще си трушиш паричките в някакви резорти, ще ходиш с антураж, който ти казва, че си велик. Там ако поддържаш семейства, ако не всяка година или всяка ваканция с нови и нови приятелки и приятели, пълна тъга. Ти никога няма срещнеш тези хора. И аз затова, като ме кажа, богат ли си? Не съм богат, но живееш малко жилище, в какво да живея? Обаче аз съм много богат с това, което съм искал да бъда богат. Аз имам срещите си с Робърт Де Ниро, Саба, с Ал Пачино, с Брайан Мейон Куин, с Марина Абрамович, с Ани Лейбович, с Никол Кидман, с Роби Уилямс, с Рае, с всички, които съм си помислял и някои, които не съм си помислял, че могат да ми се случат. И това е... това ми е огромното богат. И съм бил 200 и кусор държави. Нали, какво повече да искаш? И това е благодарение, не защото са много велики, просто шанса, съобразителността, къртовската работа, защото няма кацаш си с джеза. Някой те чака. Искаш ли го или ще спиш? Искам го. Нема да спиш. Ще ходиш да правиш интервюта. И така вече създаваш нетворкинга или мрежата, в която функционираш. И аз не съм зависим дали работя в BTV, в Нова, в БНТ или на Луната. Аз, Георги Тошев, работя по проекти, които са ми интересни. Бранда не е медията, въпреки че това е силен бранд, особено ако работиш за добра медия. BBC е много силен бранд. Аз съм си бранда. Разбираш, и това е много труден път, който човек извървява. Аз си дах сметка ония ден на 56 години. Някой ми каза, ти си в някакви влиятелни българи в Forbes. Чудесно. Точно тая година, кой знае, освен че напуснах телевизия, с която много хора ме свързват, както и ти, затова си ме поканил. А се оказва, че съм най-напред от тази медия, до която съм бил, от много по-големи звезди от мен. Аз не знам как се измерва това влияние. То не е само да се появяваш по телевизията, а то е много по-комплексна. Разбрах оценката. Но това е признание. И дори да е субективна, да не знам сега, това мен ме топли. Не ме кара да седа и да кажа, Боже, колко съм велик. Аз съм бил и на 10-то място, сега съм на 25-то. Но това е много задължаващо, защото в една турбулентна в професионален план за мен година, в която в последните 2-3 години трябваше поради изисквания на програмата да сменям водещи, не знам си какво, да експериментираме до безкрай, да дойде въпросната госпожа там да се прави на водеща. Тоест аз трябваше да мина през един много голям ад. И накрая да кажа, това не е за мен. И това е риск. И въпреки това, хората да оценят риска, който поемаш, това е много добре. Но никога не съм спирал да работя. Като не е телевизия, ще е книга, ще е филм, ще е нещо друго.
можем да анализираме много медийната и телевизионна среда. Ще го оставим за други експерти. Давай киното. Да. Откъде идва или откъде е дошла страстта ти към киното? И помниш също винаги питам този въпрос, първият български, може и да е международен филм, който си гледал на млади години? Като дете. В моя дом винаги се гледал много кино и телевизия. Първият филм, на който съм ревал безутешно, много ме е срам, не ме е срам, е Слонът моя приятел. Никога не си го гледал, индийски филм. Тогава имаше едно кино в Красно село и понеже в централните кина нямаше билети, моите родители взеха билет за огромна опашка, кино Красно село. Ние сме вечерна прожекция и гледахме филма Слонът моя приятел. Такъв рев. Бил съм на 5-6 години. Ама рев, аз рева, сестра ми реве, баща ми по-въздържано и той сълзичка пуснал, майка ми реве като... Цялото семейство реве. Беше много емоционално, това го казвам без всякаква ирония. Много емоционална връзката с киното. Покрай индийските песни и танци, тази много чиста, леко наивна, но много хубава история за слонът, който няма да преразказвам. Това е вече класически филм, признат е в света за един от най-гледаните бокс-офис в целия свят. А първият български филм, който си спомням и гледах е Не си отивай. Или Момчето си отива. Не си отивай. Това е филм на Людмил Кирков, първия от двата, с Невена Коканова и Филип Трифонов. Гледах го по телевизията, значи това е някъде по средата вече на 70-те. Също много бях поразен. Тогава се влюбих в Невена Коканова. И много се радвам, че после познавах и съм ми го разказвал. Целият филм, Людмил Кирков и до днес е един от... Людмил Кирков и Въло Радев са ми любимите български режисьори. Те са много различни, но в Людмил Кирков има една удивителна чувствителност. И дали ще говорим за Селянина с колело, дали ще говорим за Шведски крале, Момчето си отива или не си отивай, Оркестър без име, Равновесие, изключителен режисьор, Матриархат. Няма български режисьор, който така да е разказал за българското жена и селото, както го е направил не селски, не битово Людмил Кирков. Така че това са двата филма, за които си спомням. По-късно има една парадоксална история, която сигурно терапевтите могат да обяснат. Тони Андрейков, кино Одеон, тогава Дружба, имаше киноуниверситети. И вече съм ученик 4 или 5 клас. И ходехме, имах една карта с печатчета и гледахме филми. И съм бил 12 или 13 годишен, когато за първи път съм гледал Персона на Бергман. Абсолютно класически филм. Какво съм разбрал? Не мога да ти кажа. Аз съм гледал един път и не го разбрах. Аз така съм се впечатлил от поетиката на Бергман, че до ден днешен Бергман е абсолютният ми мъст. Това е номер 1 режисьора. Аз хода на неговия остров Орио, срещнах се с Лив Улман, направих филм, в който става въпрос и за Бергман. Това е дългогодишна му партньорка, актриса и майка на едно от 9 му деца. Срещах се с Шведския филмов институт. Много съм изследвал Бергман и влиянието му върху много режисьори, защото той има огромно. Ето, наскоро гледах прекрасен филм на последния на Джармуш. Баща, майка, брат, сестра. Страхотен филм. Джармуш също. Уди Алън са повлияни, Тарковски от Бергман. Така че там в онзи киноуниверситет, в кино Одеон, когато жена, превода беше симултантен. Тоест върват филма и жена на живо или мъж чете с един глас всичките реплики. Нямаше субтитри. Там се влюбих в така нареченото класическо европейско кино. По-късно открих американското, много обичам азиатско кино. Лон Кар-Лай е един от другите ми любими режисьори. Аз гледам много различно кино. Трябва да кажа, че човек не трябва да има предразсъдъци. Днес киното много за добро обаче, според мен, се умеше и не мога да кажа, това е само холивудско, или това е независимо американско, това е европейско, защото гледаш Джармуш и това като излезахме, бях с приятели, казахме, това е толкова европейски филм, тих. И така, това е, началото беше Слонът моя приятел и Людмил Кирков, Невена Коканова и Филип Трифонов.
Искам малко да поговорим и за българското кино. Тук гостувах Димитър Коцев Шошо и Георги Блажев. Скъп мой приятел е Шошо. С него съм снимал епизоди на Другата България. Между другото, много талантлив сценарист, преводач, режисьор. Да, потвърждавам. И интелигентен човек, с когото Изключително интелигентен. може дълго да се говори. Той каза нещо много интересно. Българското кино, първо трябва да се правят и се правят български филми всяка година, но не трябва да така критикуваме дълго българското кино, а трябва всъщност да помислим защо, т.е. какви са дефицитите и какво може да се подобри. Той говореше на сценарно ниво, на монтажно. Според теб, защо ето, Мария Бакалова, говорихме и за нея, защо обаче нямаме български филм, който е селектиран на международни кинофоруми и е спечелил, да речем... Има и Карлови Вари. Златна палма. Не. Далече сме. Не. Да, защо обаче сме далече? Аз много съм се занимавал. Ако разделиме българското кино, нали, до 89-та и след, аз мисля, че и до 89-та има образци. Разбира се, критерия ни се променя. Но ще ти дам един пример. Имаше 100 години българско кино, моето семейство живее в Париж и тогава Диана Игнатова, директор на Български институт, каза: виж, изпратиха ми Козият рок на Методи Андонов, да го пускам, има субтитри, това е най-представителният стар български филм. И аз казвам: Диана, изчакай малко. Ще поканя разпространители и програматори, които познавам по случайност във Франция. Нека в Българския културен институт да направим затворена прожекция на 2-3 филма. И се оказа, нали, тя каза ми: кажи ми кои са другите. Аз казах: според мен много добър вариант е Отклонение на Гриша Островски и Тодор Стоянов, с Невена Коканова и Иван Андонов, по Блага Димитрова, специален сценарий за Невена пише. Понеделник сутрин, един от арестуваните филми на Акташева и Пископ, където са Младия Стефан Данилов, Пепа Никола, Руси Чанев, плеяда страхотни артисти. Дай да ги видим и да видим, да чуем какво смята човек непредубеден. И те гледат. И познай от 3 филма, кой филм избраха французите. Козият рок на Методи Андонов, Отклонение, Понеделник сутрин. Предположи. Според мен не е Козият рок. Да. Тъй като от 50-те, 60-те. Не, няма значение. То от 70-те. Мисля, че Понеделник сутрин. Не. Добре. Те избраха, беше наблизо, това беше втори. Значи те, първо да кажат, тези французи, програматори, продуценти, те много харесаха Козият рок. Но за тях Козият рок като сюжет, те казаха: страхотна камера, велик оператор снима. Методи Андонов, жестока, Катя Паскалева, абсолютно с Антон Радичев. Атмосфера, всичко. Бе жестоко. Непонятно. Що баща си постриже дъщерята да става момче, па да убива с Кодина, те го гледаха като приказка. Сюжета беше абсолютно митове и легенди, ама за българите. За чужденето това е непонятно. За тях няма контекст. Никакъв. Филма, който веднага припознаха и който излъчихме и направиха субтитри, е Отклонение, Блага Димитрова, една 60-тарска история. София изглежда като Париж, Невена Коканова и и Иван Андонов изглежда като италиански артисти. Пътува се, те пътуват road movie. Историята е екзистенциална, за любов, за остаряване, за раздяла, за разочарование, за всичко това. За младежки трепети, отекченост от човешкият успех, от това, че си се разминала по някой път с най-близки. Музиката на Милчо Левиев, джаз. Черно-бяло, широкоекранен. И те казаха: това е, защото те в тяхната култура и казаха: това е като Новата вълна, това е като Трюфо, това е като Годар. Всеки един зрител и държава има някакъв контекст. И ако ти не намериш универсалният език, в случая Блага Димитрова го беше постигнала, до някъде, и това въпреки, че там едни работници, там малко там забуксува Понеделник сутрин, просто декора, където се развива действието, е малко повече работнически, отколкото те хора имаха нужда. Докато Отклонение е много чиста екзистенциална история. Тази история между мъж и жена, като млади, като по-възрастни, може да се случи в Париж, в Павликени, в Нью-Йорк, в Амстердам, в Лисабон или в някакво селце в Южна Италия.
Тоест, историята е универсална. Големият проблем на част от българското кино и преди и сега е липсата на универсален език. А универсалният език, който още е на сценарно, сюжетно ниво, е ключа към комуникацията. Защо ти ще гледаш филм за самурай, освен ако не е много екзотичен? Какво те касае това? Куросава е един от гениите на киното, ама в част от неговите филми има абсолютно нечитаеми знаци, които са кодирани дълбоко в японската традиция и култура. Само че Япония е огромна страна и ти можеш да я гледаш като екзотично платно. Докато в България, като туриш кукерите и не знам си какво, колко време, 15 минути, моля ли го издържиш? А 2 часа филм? Не. И затова идва, поне това е моето впечатление, аз много гледам не само на българско кино, на всичко българско с очите на човек, който е и отвън живее, и доколко хората около мен, моите приятели, ще го разберат. Той е като с музиката. Има толкова талантливи хора. Имаме Лили Иванова. Даде след Калотино, тя е обикновена туристка. Никой не знае. Сега правя един проект за националната телевизия на Австрия и написах списък от 40 световни българи. Трябва да избера българи, които са световни. Избраха 6. Христо, за който спорехме българин или не, Христо Стоичков, Мария Бакалова, защото сега е много нашумяла, и още няколко човека. Искам да ти кажа, че липсата на контекст и след това идва вече монтаж, актьори, универсални истории трябва да се разказват. Историята на Джармуш, универсална. И трите истории. И те са свързани с отношенията родители-деца. По един невероятно тих, спокоен, много европейски начин. Обаче те държи сантиментална връзка. Друг добър филм от последните години. От последната година, който със сигурност вече печели и награди и може би ще вземе и един Ванос. Вчера Стелан Скарсгард взе Златен глобус за най-добра поддържаща. Да, ама не, универсална е историята, разбираш ли? Докато няма да давам пример, защото повечето хора, които правят кино и много талантливи хора има, изключвам, нали, пълни глупости, които се появяват по някой път, дори твърдят, че са бокс-офиси. Едната част е фестивално кино, което няма лошо, но много често то дори не е арт-кино, а е много вторично арт-кино. Дълги паузи, нищо се не случва, маниерност, досадност, ужасност. От друга страна има много добри български филми. За мен е най-любим от последното, след 10 ноември, си остава на Камен Калев източни пиеси. Смятам, че там Камен Калев успя, смятам, че той е много талантлив, не винаги му се получава, но източни пиеси е филма, в който съм го гледал в различни точки на света и много съм се радвал, че е направен от българин. Първите филми на Грозева и Вълчанов също, Урок и Слава, също смятам, че така успяха, нищо, че говорят за една много голяма локалност, много българска, но говорят на универсален език, чрез документалността. Разбира се, мога да изброям, харесвам филмите на Шошо, защото те също не са локални, те са... там може да има и малко арт-кино, те винаги са нискобюджетни, но там има вкус, има стил. Разбира се, че Командарев има своите попадения. В телевизионния жанр, нали, Виктор Божинов. Много харесах опита на Неда Морфова и нейния колега в Те вълните. И съжалявам, че бях поканен в началото, но поради лични причини не можах да продължа. С всичките несъвършенства, но мисля, че е много смел, визуален, категоричен, поглед на... Много е смел в Те вълните като сериал. Очаквам с нетърпение развитието на Мамник. Обичам да гледам българско кино, по Дяволското гърло, особено първия сезон. И въобще Весняков е прекрасен режисьор. Има, не е да кажеш, че няма българско кино. Има интересни актьори. За мен проблема е в органиката. И аз знам защо Мария Бакалова, защото аз открих за себе си и се влюбих в актрисата Мария Бакалова още в надвис. Тя има нещо, което много малко. Първо, тя е хамелеон. Тя може да бъде топ красавица и може да бъде абсолютно невзрачно. Като в... И това, че получи толкова хейт от българските си зрители, които не са и гледали Борат, от нейното изпълнение, там е най-големия комплимент колко добра актриса. Защото те смятат, че героинята й е Мария. Ама Мария не е това. Мария е едно интелигентно, готино, една хубава млада жена с изключителни устои, с морал.
В Мария откривам нещо, без да я сравнявам. Мария притежава нещо от неистовостта на Катя Паскалева. Катя Паскалева не беше най-красивата. Винаги най-красивата ще е Коканова. Не беше най-интелектуалната. Винаги Цветана Манева ще е най-интелектуалната от това поколение. Но в Мария има тая неистовост, която в Катя Паскалева има в Козият рог. Да стигнеш до край заради образа. И това го виждаме в Борат. Виждаме го и в други филмите. Сега ще излезат 7 нови филми с нея. Аз така съм поглеждал по-малко. И съм много, защото тя се движи в целия спектър на драматично, романтично, комедийно. И всъщност това е големият шанс. Най-хубавото на Мария е, че тя си дава сметка, че утре приказката може да свърши и че тя е готова да продължи спокойно по пътя си. Така че радвам се на хора като Мария, защото и на Юлиан Костов също, с който бях в едно реалити, се запознахме преди да стане толкова голяма звезда. Който участваше в Белия лотос. Белия лотос и така, който е много свестно момче преди всичко. Млад мъж, много, много готин човек с много голям пич. Освен всичко друго, таланта, езика, съвкупно се. Още това преиграване в българските филми, което в старите ги няма, в по-новите го има. Може би от бързането, може би разбрах, че в надвис вече няма техника на говора, ама не може да не те чувам и да не ти разбирам. Нали, има едни базисни неща, след които тръгва актьорското майсторство. И то се нарича техника. Всичко е техника. В телевизията е техника. Коя камера да погледнеш и рефлекс. Все още мисля, че големия бум на новото българско кино предстои, но аз съм оптимист, защото има филми, които харесвам. Аз харесвах Дъвка за балончета, Вездесъщият. Много харесвам сериала на БНТ Порталът. Тоест, виждаш, че вече се опитваме да работим в различни жанрове, което е много добре. Не сме само семейна битова драма или медицински сериал. Защото това са най-разпространените. Тук вече пробваме, ето и с Мамник, с това, пробваме различни видове кино, особено сериала е много различен жанр от това да направиш един филм. Много готини късометражни филми. Аз няколко път съм бил в журито и на Златна роза. И съм гледал неща и съм запомнил имена. Димитрис Георгиев, например, е такова име, което запомних от един късометражен филм. Девина Василева. После разбрах, че е на Зоека и на Нина Димитрова, дъщерята. Ама има готини хора. Дано имат късмет да се развиват, защото не всичко е пари. Яна Титова е един много добър режисьор. Актриса, която стана много добър кинорежисьор. Така че, виж, според мен, българското кино върви по един път, който е неравен, ама пътищата в България не са. Къде си видял магистрала да няма дупки? Аз не. Така че, като българските ремонти на ремонта, кърпиме, оправяме, пак продължаваме, пак кърпим, пак. Нека усвоя някъде пари за наша сметка, но ние продължаваме, кърпим и вървим. Трябва да се извърви този път. Не може, не забрави, че ти не си бил роден, началото на 90-те години изчезна българското кино. Правиха се по 1-2 филма. А за да имаш добро кино, трябва да имаш 50 за пазар като България. Дали той може да го понесе е друга тема. Но според мен не трябва да се разпиляват парите. Дори опита с Гунди е много добър, защото показа, че можеш да направиш един филм по правилата, защото Митко Димитров, режисьора, оператора, също фантастични. Сега, може да имаш проблеми вътре с сценария, с нещо. Всеки има много мисли. Има ли филм? Гледа ли се този филм? Той е в жанра популярно кино и е много добър. Преди да продължим към последната част от интервюто, които са кратки блиц въпроси, ще ми е интересно какво мислиш за инвестициите в българската култура. Вчера си направих опита при подготовката за разговор с теб да проверя какъв е ежегодният бюджет в културно отношение на една държава като Бразилия. Бразилия, между другото, вчера първия си златен глобус Вагнер Моура го взе, един много добър актьор. Участва и в Наркос по Netflix. Това е първата награда за Бразилия, между другото, напълно заслужен. След Фернанда Торес, след Фернанда Монтенегро, които би само са били номинирани. Така че филмът е Тайният агент, между другото. Няма да казвам точни цифри, но наистина много се изненадах.
горе-долу е така. Всеки може да го провери, но наистина има прилики с нашия също бюджет в дадени отношения. Защо наистина при по-малко от 1% не се инвестира толкова в може би нови или оригинални истории? Знаем, нали, проблемите с комисиите, не говоря за тези неща, които са общо достъпни и известни, но това е отговор. Първо, аз мисля, че бюджета за култура, Да, дали има наистина значение бюджета за тук култура? може да скочат много хора, не е малък. Винаги може да се иска повече. Според мен проблемът е в това, защо държавата не намери механизъм да облегчи данъчно хората, които биха дали данък печалба или част от него за култура, образование и спорт. Тъй като смятам, че това са много важните области, в които, защото и медицината е важна, но да поясна, те са профилактик. Духовният живот, физическата форма и това да си образован, да знаеш. Не говоря да си вишист, но да знаеш, за да не те залъгват във Фейсбук и фейк нюс и да те правят, че ни пръскат, че джендери ни крадат децата. Аз молех норвежците да вземат моите, за да безплатно да образоват, защото сега ми струва известно пари във Франция. Това е шега, но така. Защото медицината е следствие. Ако ти не си поставил култура, образование, спорт, това е здрава нация. След това и да я лекуваме с капачки, там каквото събираме, българската Коледа, няма да коментирам. Там трябва вече за медицина да изливаме кофи с пари. Бюджетът трябва да се намери по-умен механизъм, по-мъдър механизъм, по-безпристрастен механизъм, въпреки че културата е най-субективната зона. На теб ти харесва едно, на мен друго. Докажи, че проекта, който съм оценил за 6, ти си оценил за 2, на мен не ми харесва. Ми харесва си ми. Но понеже там има вратички за много голям субективизъм, да не кажем по-лошата дума, аз ти казвам на тоя даваш, на тоя даваш, на тоя не даваш, на тоя не даваш, там трябва да има някаква... не знам, аз журирам европейски проекти в последните години за култура, в чужбина съм в разни комисии и виждам как по някой път ти четеш само проекта, той е абсолютно анонимен. Ти не знаеш кой седи от другата страна. Трябва да се измисли някакъв механизъм, в който тези пари прозрачно, ясно и аргументирано за какво са дадени. Защото въобще в НФЦ не искам да коментирам. И там ти спечелваш, аз викам, това пък откъде на къде, почвам да обжалвам, няма филм, няма нищо, няма комисия, ни пари, изчезват, губят се. Просто трябва, аз не съм юрист, аз не съм специалист, затова малко говоря така, общи приказки, но моята интуиция подсказва, че не може да няма по-добър механизъм, че не може в комисиите да има случайни хора. Хора, които са незащитими като биографии. Ма той на 50 години има един късометражен филм и 2 учебни, такива за учениците, образователни. Значи там трябва да влизат хора с биографии, хора, които са доказали, че разбират и че са постигнали резултати и хора, които много ясно са се аргументирали защо този минава, защо този не минава. В момента има една стъкмистика от точки. Чувам. И аз мога да те прецакам за да дам да спечели той, аз ще цакам останалите проекти и по някой път някой казва, ето, проекта за Гунди не получи субсидиране или за Емил Димитров, вече не помня там. Иван и Андрей, понеже са по-шумни, те го артикулираха публично и то така трябва да бъде. Тук не става въпрос да се сърдим, че не сме получили пари. Аз съм загубил толкова много проекти, в които съм кандидатствал. Спечелил съм и достатъчно. Въпросът е, че когато аз получа, и всеки човек нормален мисля, че е така, сериозна аргументация къде съм сгрешил, какво не трябва да допълна, това ще е полезно за мен. Това е експертизата на едно жури от авторитети, които са ми посочили грешките. Дали съм съгласен или не с всички, това вече е субективно преживяване. Ма като мине ефекта, че са те скъсали и си ги прочетеш пак и ги спазиш, може следващия път спечелиш. А тук няма никаква гаранция за нищо. Ти играеш на сляпа баба. Днес печелиш, утре не печелиш. Най-тъпият ти проект може да спечели, то в който си смяташ, че е проектът ти, не печели. Така че пари според мен има, те са недостатъчни, но ако те бъдат разходвани добре и не ти на мен, аз на тебе, нали, по тая
поредичка, порочна. Много хора ще има и трябва да има квоти. Примерно, годишнини. Дайте, като има годишна, 20 човека да кандидатства да направят филм за Русичанев. Като има дебюти, дайте да има един твърд бюджет за дебютанти, за да стимулираме хора като теб да правят филми. Защото ние не можем да чакаме млад режисьор на 50 години да дебютира, защото той вече между пенсията и младостта. Повече към пенсията клони. Тоест, това са нещата, които деформират, защото има една инерция, която никой не иска да промени. И затова аз съм получавал предложение да бъда и министър и съм казал, искам да променя структурата. Защото ако не промени структурата, хората горе ще се сменяме, то е едно и също. А каква е файдата? Да съм министър за какво? То, че ще ме хейтят и без да съм министър. Дай поне да свърша нещо, за да кажа, бях министър, половината ме мразят, другите искат ме прибият. Има 10 там талантливи човека, които по мое време успяха да създадат и да им тръгне пътя. Защото това е смисъл. Да дадеш път на някого. И аз мога да говоря за моята работа. Толкова бях щастлив, когато убедих Кадиев Сашко, артист за 600 лева взад канала, и Деси, сериозна журналистка, глътнала микрофона на Бузлуджа, да станат нещо друго. И те станаха това, което са. Тоест въпрос е да дадеш пътя на някой, да стимулираш тези хора да се развият, пък кой колкото може. Същото е в киното. Същото е във всички културни индустрии. Младия музикант, младия писател, младия художник, скулптор, какъвто и да е артист. Това е да има много ясно заявени квоти, в които състезанието за хора като вас да ви се струва при цялата предубеденост, че поне 75% чисто. Пистата е чиста, има ни 25, ако те препънат, могат да те спънат. Ама ако пък имаш късмета, в тези 75% може да стигнеш до края. Па да вземеш и някой медал. Да, сега дано да не излязат някакви заглавия. Георги Тошев, таен министър на културата. Не, да излезе това, те ги бяха ги понаписали. Виж, аз от заглавия съм свикнал. Няма заглавия, което да не са написали. Така че мен със заглавия не може да ме плашат. Както каже баща ми, нали знаеш кой си? Да. Кратки въпроси. Давай. Блиц, любим музикант. Любим музикант Любим музикант е Бени Андерсън. За мен това е един от последните живи, най-велики композитори. Това е човека създал музиката на Аба, на мюзикъла Чес и така нататък. Мисля, че с Пол Маккартни от живите и Елтън Джон са топ of the top. Иначе за скоба. Аз слушах Аба и Sex Pistols по едно и също време, защото Аба вече минаха за old fashion и за женска групичка. Sex Pistols бяха. И когато четох мемуарите на един от Sex Pistols, разбрах, че Аба са им любимата група. Също в дневника на Кърт Кобейн любимата му песен Ever е Dancing Queen, а не някой мрачен грънч рок. Любим филм и телевизионен сериал, но не същите, които ги избори пред. Да, любимият ми филм, това е много труден въпрос, но любим филм ми е Фани Александър. На Бергман, това е един от последните му филми. Представям си едно семейство и си представям Коледа, както е изобразено в филма Фани Александър. Смятам, че това е един от шедьоврите на 20 век в киното. Любим сериал. Тук също ми е много трудно, защото харесвам... Може да избориш няколко, не е задължително. Харесвам шведската версия на Момичето с... Драконовата. Точно така, шведската версия. Там участва и български актьор Георги Стайков. Харесвам от те по-новите. Много харесвам. Той е мини-сериал. Сцени от един семейен живот. Това е по Бергман, който направи HBO с велики артисти Джесика Ченстейн, и мисля, че това е такава дисекция на отношенията между Оскар Айзак. Да. Аз обичам не баш сериалите, които всички припадат. Да, сериали. Мога да изброя много, но да кажем тези. Какво друго любимо? Не, това беше любим филм. Ако сечеш за друг филм... На Лон Кар-вай има един филм, който е завинаги. Какво беше за любов? В Настроение за любов. Настроение за любов. Смятам, че това е един от най-красивите, най-поетичните, най-чувствените филми, които съм гледал. Любима дестинация
и държава, в която още не си бил, но би посетил? Аз всички държави съм ги пообиколил. Не съм бил, сега не може да ми е любима. Не съм бил в Северна Корея, не ми се получи. Не съм бил в няколко африкански, но не. Държавите, в които винаги бих... сега да ми кажеш, заминавам, Япония и Швеция. Добре, защо? Не мога да ти обясна. Преди години бяха други топли, палмички. В Швеция и Япония там имам чувството, че все едно съм роден и там живее. Там просто всичко ми харесва. От храна, хора, архитектура, дизайн, изкуство. Тоест не е само защото е чисто или подредено. Това също е бонус и то много голям. Не, може би тези държави имат лукса. А какво за мен е лукса днес? Чист въздух, чиста вода, чиста храна. И усмихнати хора, предполагам. Айде усмихнати. В Япония не знам. Те са усмихни, но кажем, човек, който зачита уважителен към другия, без значение дали го харесваш или не. Много определящо. И природа. Природата в тези две държави е. Сега, има много красиви. И България е много красива, но това са двете дестинации, които съм винаги готов. Личност, с която би искал да вечеряш? Много исках, не вечерях, а пих чай. Това е едно неосъществено интервю. Много исках да вечерям и сега, ако можех да го питам, единият е Горбачов, защото смятам, че този човек повлече крак. И че това тогава е било много трудно, което тепърва ще разберем. Да имаш волята да промениш този свят. А тази воля трябваше да дойде от Русия, както и в момента ние чакаме Русия там да се вземе някакво решение. За съжаление. В този случай сега. А тогава за щастие това решение се взе в Русия. И именно Горбачов имаше волята да го направи с цялата мекота, сигурно и компромисност, която носи. Но Горбачов и другия, разбира се, винаги ще съжалявам, че не се срещнах с Бергман. Винаги. С някой от кумирите успях да се срещна. Не да вечерам, но да общувам. Като Ал Пачино. А актьор, който би искал да интервюираш? Много са. Много са, може би... Нали, от живите? От живите. Ами виж, понеже помня един от първите му филм Breaking the Waves, Порейки вълните с Стелан, който получи вчера и Глобуса, е актьор, който защото той минава от Догма до мюзикъла Мама Мия. И го прави се еднакво убедително. И за мен са интересни хора в диапазон. Разбира се, вече се срещнах тук с Орвино, актьора от италиански актьор, който ни гостува на последното Сине Либре. Също много интересен актьор. С някой не успях да се срещна, защото починаха актьора на Вим Вендърс от Криле на желанието. Бруно Ганц. Да, има много, знаеш ли, има много актьори, които са ми повлияли. И примерно, когато гледах филма, той наскоро почина, Най-красивото момче на света, посветено на момчето, което играе в Смърт във Венеция. Скандинавец, сега не мога да цитирам името, за да не се изложим, но той наскоро, за съжаление, почина, но когато гледах документалния филм за него на фестивала на Най-Отицин, бях много впечатлен от тази история и си давам сметка каква голяма загуба за киното е било тази сложна съдба на едно момче да бъде толкова младо открито и толкова много апетити върху него да са се стоварили всякакви, и творчески, и сексуални, и виж как се понася това. И да удържиш, въпреки дрогата, въпреки разпаднатия личен живот, да удържиш във времето и да доживееш до 70 и няколко години интересен, дълбок. Има нещо скандинавско, меланхолично, тъмно и дълбоко в този актьор. Не е голяма звезда, но е... Айзък също бих искал като говорих Оскар Айзък, защото също смятам, че за първи път го гледах в продължението на Междузвездни войни и след това го изгледах в такива сложни филми. Гледа ли Франкенщайн? Да. Хареса ли? Да. Да, смятам, че там отново, и затова се сещам за него, защото Франкенщайн ми напомни за него. Той е дяволито, пак хамелеон. Т.е. за актьора е много важно, както българското кино, нали, разбира се, че харесвам Стефан Денев това, но да е жив и здрав. Русичанев е изключителен български артист. Сложен.
Такъв беше Наум Шопов. Любим цитат или цитат, който би посветил на зрителите, като последен въпрос. Цитат. Много са, но понеже ми се случи пророчески, ще цитирам това, което ми каза Далай Лама, като бях на личната си аудиенция преди няколко месеца за неговия 90-ти рожден ден в Дарамсала. Той ми каза: дъждът е само повод да спреш за малко. И аз спрях за малко. Пожелавам ти успех и наистина вярвам, според мен, че наистина тези срещи с двамата актьори, които споменаваш, ще се случат в близкото бъдеще. Смятам, че е възможно. Георги Тошев, телевизионен редактор, продуцент, водещ и още много други неща. Епитетите. Разказвач на истории, все още. Все още. Благодаря ти за този благодаря за поканата. Абонирайте се за Радиокаст, слушайте ни в Spotify, Storytel, Apple Podcasts и другите социални мрежи и платформи.